Уважаеми зрители, намираме се пред едно от уникалните построения на побитите камъни. Виждате един материал, който е различен от материала, който е на 5 метра от него. Разликите в състава на камъните, на мегалитите, са сигурно около 200-300 милиона години. Ето виждате едни по-стари образования и едно по-ново образование, което е тази интересна кула. В долната част на тази кула има една дупка. В момента, както виждате, тази дупка, приближаваме се до нея, ние можеш и по друг начин да го направим, но нека много ясно да се види още нещо. В момента тази дупка, както виждате, тя не е осветена. Тя ще бъде осветена според наши изчисления единствено в деня на летното слънцестояние изцяло. Забележете тези две, виждате тези две линии, сякаш тези камъни са начупени, но това изобщо не може да бъде случайно, защото точно там, където е поставен единият материал, единият мегалит върху другия, стои дупката. Виждате още една линия има малко по-нагоре. Виждате тази линия, която е очевидна. Това е също мегалит, който е поставен. Още една дупка виждате в трети, четвърти мегалит. Значи тук имаме един мегалит, втори мегалит, трети мегалит, четвърти мегалит, пети мегалит. 5 мегалита и това огромното ловище камено, като обръщам внимание на 2 метра от него и върху, той е поставен върху друг камък, който има очевидно различен състав. Виждате шуплите на голямата фигура и виждате също така и липсата на шупли, абсолютната така здрава структура, цялостна структура, без всякакви напуквания на други.